И какво става YouTube? Какво става, пичове? Аз съм Hitsplace, тук с мене са Новакси. С името Ниборяк YouTube. Кой друг беше с мене? Маняка 2000, Фокопрос БГ и Blaze БГ. И днес сме в Soul Star Star, най-голямото меле, което сте виждали. Най-мен ме отбиха, разбира се. Защото сме... Бък. Аз какво може да купя? Съм с друг ник, защото този сервер ника е много малък, Фого, и сега съм с Маняка. Аз ще събирам за танк. Ти хайне. Хай. Сега тук ставаме както миле. Аз нещо. Митко БГ. Да, това е на линия. И той тук ме бие. Хора, аз нещо не мога да се отворя фрапс. Как така е? Не знам, нещо като се смених мишката и нещо от тогава не ми дава да отварям нещата. Сега ще си... ето то са, дед го преследвам от кога ли не. Или по-скоро всички го преследват. Защо така, бе? Че се устроиха. На мен един приятел в сървъра. Аз аж не няма го да бъмут. За тистицата е! Да, аз гръмнах. Чакайте, че нещо ми крашна. Ей, това садият го добавям, също е в сървъра. Съборих ли те? Убих един. Да, всички срещу мене. Много съм добър. Убих го то салката. Да, малко нервиш. Какво става, бе? 2 в 1. Да, бе, 3 в 1 беше при мен и убих се някак. Добре, аз имам... Чакай да видя колко токенса. Аз имам 154 токенса. Да, аз имам 120. Не, аз имам 130. Какъв е? Какъв си купиш? Аз ще събирам сега за... Не бе, оня с лъка. Мен ма килнаха. Сега мога да си взема някакъв безплатен кит. Да видим какъв е. Рулетката. Вампир! Взех си кит вампир. Откъде се взима? Ако имаш ендър чист в края. Тук ти дава диамантен шлем. На теб даде ли ти? Да. Аз имам 2. Отваряй си, те са много полезни. Падна ми са Тор. Тор е хубав, знам го. Как се отварят? Трябва да умреш. Не ме пи мене, де. Сега ще видя какъв друг кит. Вампир. И аз имам вампир, той ти дава диамантена каска. Аз ще видя с Тор. Какво е да се некроманцер. Виж го дали е хубав. Как да го видя? Отворя. Дисаблет. Вижте го, брат, вижте го. Ето ми го килва. Гена, виж моя. Имаме мотика. Аз имам вампира. И аз съм с вампира, Геш. Той какъв е вампира? Виж, обърни се назад и ще видиш. Убих един. Ти го имаш. Не, ти го няма. На мен ми западна този дет съм сега. Почти същия съм, че за... Ние с Геш имаме едни и същи. Търпете го, бе. Айде. Те как се имам пара спекта, откъде го взима? Кит. Вой, тук знаете ли, че имаме попиване 2 на това кит? Как се взимат ендър честовете? Не знам. Не знам и аз. Аз имам 168 токенс. Моят меч е острота едното е само такъв. Да, и мене. Гоши, ние сме двамата с един същи кит. Да, хора, целта ни е тук да съберем всички китове и да ги разцепваме. Да, ние събираме за кит титан, който е 1300. 1350. Да, 1350. Тогава ще станем много непобедими. В кой го опити? Сега ще взема яскила. Тази дето тровеше. Майната, мазната. Те са допълнителни сърца. Да, много допълнителни са стара даже. Що? Не знам, така ти е. Не, на мен ми са премахнаха. Ичо! Го вкъде. Аз го убих някакъв.
сега ще играя с Викинг. Аз по принцип си играя с Викинг. Блейз в разговора ли? Не знам. О, тук става мега якото, миле. Моля хора, влизайте в този сървър. Много як. Нацъкаме PvP-нце. След 1 час и 30 минути има евент. И ще се кача до тогава, го кача клипа. Не може да влияте за цъката с нас. Може да не се кача до тогава, според мен, защото... Не, за един. Но мен ми се качват клиповете за 20 минути. Еми да, ама ти е удобно сега, например, да го кача, защото... Хора, аз нещо не мога да си отворя в рапса. Бък. Може. Той Блейз в разговора ли? Не знам, той има афка. Да, той е тук. Някакъв се е кръстил тук пак. Аз искам да си купя кит. Как да се оправя скина? Примерно на вената на Хеван. Пишеш change name и така. Убих някакъв. Малко е гаден сета на този кит. Кой бе? Аз до сега не съм изпил нито една супа и съм убил мега много хора. Айде, аз умрях. Аз ако не изпия една супа няма да го победя. Ма те много гадни, те са навръх. Много хора идват при мене. Поне 10 мъче. Хора, малко хелп, много... И да, хора, това е много як сървър. Да, хора. Големи милета. Абонирайте се, ако ви хареса PvP-то. Пишете в коментарите дали искате да продължаваме с това PvP. Кажете си. Защото ние всеки ден по сигурно по 2-3 часа цъкаме тук PvP-нци. За тебе! Аз бих то за тебе. Някой има отрови. И мене. Добре, сега ще влияме с Кит Арчър. Митко БГ 172, бой! Бой по пичагата. Не. Аз пак ще вземам Кит Арчър и се махам. Аз не знам как да тако. Аз не знам кой е удрен. Аз знам. Аз сега ще се кача на една сграда, която е за лък. Хора, свършиха ми сувите и аз умрях. Дайте малко с Викинга да ги потрепаме и така. Умрях. Вампир е якит. Не от най-яките. Да, гъсно. Като за кит, все добре. Вижте какви китове имам. Сега първо ще играя с кит PvP, който е 7 щити. Това ви дава. Също като кит Викинг. То спря тук битката, бе. Голямо меле, дами и господа. Както видите, сървър е доста готин буст. By the way. Добре, и аз умрях, естествено. Аз съм 170. Опа! Чакайте, някой искам да му убие. Чакайте, малко. Това не сте го видяли, разбира се. Само си ма, тази кит вампир. Ама не мога дълго да снимам и затова снимам толкова малко. Иначе тя да снимам поне 30 минути на PvP. Да, другия е кит Викинг, който дава също като PvP-то, но с барада. О, човек, той се... Хора, той се е купил танк. Добре, при маркет, аз пергел се намерих. И аз се пергел. То са Арчер. Другия крит го видяхте, Арчер. Фишерман. Това е Фишермана. То са Арчер, бе. Взима си кито двойно по-ефтино. Той не килна почти никой. Пък вече има диаманти, не ли? Добре. То ще стига, бе. Това беше от мене, хора. Съжалявам за краткият клип. Но така съм Хевон! И това беше от мене. Надявам се клипчето ви харесал. Дайте един лайк, събс, комент